кучето. Дунда. Дай кучето. Там мал човек ли бе там? Да. Нашата е жадна. Кой ти вика, Дана? Ами? На колко е вашия сладор? Нашата сладорана. Сладорана, да? Този да. А на колко е вашия? На годинка и половина почти. На къла на 5 месеца. Да. Не личи. Не са се заиграли още. Тя сега е важно, до сега си носише клетката, така че... Кажи бе! Ето ти малка. Ай, интересно. Донда? Донда, това е пръчката за игра. Леко. Тя така лапва една пръчка и после тича с... Тоест, кара другите да я гонят. Ама тя не изостава. Ние си лапнем друго, каквото и да е много хубаво. Кажи, че... Тя е Донда! Къде е кучето? Айде, Донда! Айде, заигравате! Айде! Къде е кучето? Иха! Айде, Донда! А топката ако извадя? А? Тогава вече като няма да обръща внимание Абсолютно. на нищо около Аз нея. това не я вадя. Не е интересно.